Здравейте! Започва Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Днес ще говорим за новата вълна от военни действия в Нагорни Карабах и възможностите за овладяване на кризата. Ще разберете и коя е Ейми Кони Барет, номинацията на американският президент Тръмп за върховен съдия на мястото на починалата Рут Гинзбърг. Всичко това след малко, а сега вижте какво по-важно се случи до този момент по света. Втори ден Армения и Азербайджан водят боеве за спорния анклав на Горни Карабах. Страните взаимно се обвиняват в използването на тежка артилерия. Съобщава се за поне 59 жертви и стотици ранени. Само загубите на Нагорни Карабах са 28. Азербайджан обяви частична мобилизация. Ереван обвинява Турция в намеса в конфликта на страната на Азербайджан. Анкара призова Армения да прекрати окупацията на Нагорни Карабах и да изтегли наемниците и терористите, доведени от чужбина. Русия и Китай призоваха и двете страни към въздържаност. Жертвите на COVID-19 в света са вече над 1 милион. Най-висока е смъртността в Съединените щати, Бразилия и Индия. Повече от 1 милион испанци от района на Мадрид не могат да напускат квартала си, освен при крайна нужда, след като днес бяха разширени ограничителните мерки. Франция не планира ново затваряне на страната като противодействие на коронавируса, но от днес баровете в Париж работят до 22 часа, а ресторантите и баровете в Марсилия са затворени до 11 октомври. Русия изпрати първата пратка от своята ваксина в Беларус, където доброволци започват да я приемат от 1 октомври. Доналд Тръмп е платил едва $750 данъци върху доходите си през 2016 и 2017 година, твърди Нью Йорк Таймс. Вестникът казва, че разполага с данъчни декларации на президента и компаниите му за две десетилетия. Според документите, Тръмп не е плащал нищо през 10 от предходните 15 години. Той пък нарече разкритията фалшива новина и увери, че е плащал данъци. Доналд Тръмп е първият държавен глава от 70-те години на миналия век, който не публикува данъчните си декларации. Както вече видяхте, в Нагорни Карабах отново се водят военни действия, а Армения и Азербайджан се обвиняват взаимно за това кой ги е започнал. По темата ще разговаряме сега с Цветана Паскалева, режисьор, документалист и журналист. Тя живее в Ереван, има 7 документални филма за войната в Карабах през 90-те и е получила тогава чин полковник и медал за храброст от арменското правителство, както и други награди за отразяването на конфликта. Вижте нейната гледна точка днес. Вие живеете в Ереван. Каква информация достига до вас сега за развитието на конфликта в Карабах? Аз не само живея в Ереван, а вече 30 години от цялата ми творческа дейност, от журналистическата ми работа е посветена именно на този конфликт на Нагорни Карабах. И практически аз съм единственият международен журналист, който от 91-а година влезе в този конфликт, когато се водеше войната. И практически аз проследих целия този конфликт и държа в ръцете си, може да се каже, документалната и документалистиката на еволюцията на конфликта до ден днешен. Така че мога да ви говоря като първи истински свидетел на всичко, каквото се е случвало. Кажете, как изглежда днес този конфликт във вашите очи и в очите на хората, които са около вас в Ереван? Всички са единодушни и всички са събрани около тая кауза Карабах. Практически 94-та година карабахци победиха в тая война. Казвам победиха, защото отстояха правото си да останат на своята земя, на Карабах. Въпреки, че бяха подложени и на бомбежки, и на изселвания, и на депортации, и на хиляди други силата на военната мощ и оръжие, така да се каже, на едно малочислено 150 хилядно население. Но заедно с Армения, доброволците от Армения, те успяха да създадат пояс на безопасност около Карабах. Какво е днеска ситуацията? Всички до един, можете
Просто не можете да се представите, улици са пълни и местата за записване на доброволци. Естествено, че е обявена обща мобилизация, но това и без тази мобилизация населението вече се готви, вече тръгна към тези места, където са записани като резерв, да, военно обязани, военно задължени резервисти и се отправят към Карабах. Така че... Разбирам вашия ангажимент с тази кауза. Войната обаче никога не е красива. Затова искам да ви попитам каква е причината точно сега да се възобновява този конфликт. Видяхме през юли, имаше пак така отделни случаи на стрелба, но те затихнаха бързо. А защо сега отново? През юли беше една така авантюрна, може да се каже, и авантюрен инцидент, който се беше определил от международната общественост като неопределено какво се случи, нали? Неангажирано особено. На азербайджано-армянската граница азербайджанците започнаха една атака на няколко поста на границата на Армения. Това беше юлските събития. Ако проследите изказванията на първото лице на Азербайджан, на господин Алиев, ако проследите и всичките тая воинствена риторика, която се чува и от големия им брат Турция, можете от тия няколко, може би един-два месеца да определите настроението и желанието на тези две сили. Естествено, именно сега и много, така да се каже, ярко и ясно Турция даде да се разбере, че стои плътно зад Азербайджан. Може би от това те получиха, така да се каже, голямото желание да. И това, което Алиев каза, че са готови само за война. Проблемът обаче е там, че всъщност получаваме различна информация от Армения и от Азербайджан за причините на конфликта, за конкретиката дори от гледна точка на жертви, на загуби. А от международната общност това, което чуваме, е един непрестанен призив за мир. Той дойде и от Европейския съюз, дойде от България, дори Съединените щати и Иран искат да посредничат. Какви са шансовете за едно добро посредничество, за някакъв тип мир или разбирателство според вас? Активна политика води в същото мирно русло, така се каже, и Русия. Русия, може да се каже, е най-близкия съратник на двете страни, на Азербайджан и на Армения. И първата и може да се каже най-силна роля играе в момента Русия на този фронт. Но нека да ви кажа, че нещата започнаха много неочаквано вчера, сутринта. И всичките тия заявления, които азербайджанската страна побърза да разпространи по целия мир, просто дава да се разбере, че те вече бяха готови с тези изявления. И можете просто логично да се поставите въпроса, след като Карабах в хода на войната 1994 година получи това, което би желал като своя територия, остана си на земята, получи този безопасен пояс около себе си. Какво му трябва на Карабах в момента? Кой има изгода в момента да започва военни действия? Защо Карабах ще започне военни действия по цялата линия на фронта? Аз разбирам вашата гледна точка, но просто ако мога да ви помоля с едно, с едно изречение да кажете, има ли шанс за мир сега, според вас, скоро или не? Много силна в момента единствено, може би, силата е на международната общественост и така тази позиция, която тя ще заеме със съответната реакция, със съответния натиск, може да се каже и политически правови, който трябва да се окаже на страната, която инициира тези боеве. Естествено и на двете страни, за да седнат отново за стола на преговорите, на масата на преговорите. Разчитаме всички на международната общност за това да се постигне мир, защото една война в Кавказ не би била добра за никого. Аз ви благодаря за този разговор.
Още утре в предаването ще ви покажем и другата гледна точка към конфликта в Нагорни Карабах. Наш гост ще бъде посланника на Азербайджан у нас, Наргиз Горбанова. Поглед сега отвъд океана. Както обеща, президентът Тръмп светкавично бързо обяви номинацията си за Върховния съд на мястото на покойната Рут Гинзбург. Избранничката му е Ейми Кони Барет. Тя е добре позната с консервативните си възгледи и е фаворит на противниците на абортите и гей-браковете. Републиканците дадоха заявка да завършат всички необходими процедури, така че изборът и да стане факт преди президентския вот на 3 ноември. Какъв е залогът за нейния избор, разказва сега Цветелина Йорданова. Името Ейми Кони Барет буди възторг сред консерваторите и ужас сред либералите. Ако бъде избрана, тя ще е едва петата жена служила във Върховния съд и ще бетонира мнозинството на консервативните сили с 6-3 гласа. Това става след като през 2016 републиканците блокираха възможността за избор на кандидат, предложен от президента Обама, именно с аргумента, за който сега са глухи, че предстоят избори и трябва да се изчака резултатът от тях. Откакто е в Белия дом, Доналд Тръмп предложи двама от сегашните съдии. Сега има шанса да номинира за трети път. Ейми Кони Барет ще решава случаите въз основа на текстовете на Конституцията, както са написани. Както казва Ейми, да си съдия изисква кураж. Ти не си там, за да решаваш случаите според предпочитанията си, ти си там, за да изпълняваш дълга си и да следваш закона на където и да те води. Точно това ще прави съдия Барет във Върховния съд. Напълно разбирам, че това решение на президента е от огромно значение. И ако сенатът ми окаже честта да ми даде одобрението си, обещавам да дам най-доброто от себе си, за да изпълнявам отговорностите, проистичащи от този пост. Обичам Съединените щати и обичам Конституцията на Съединените щати. На 48 Барет е апелативен съдия за 7-ми окръг на Съединените щати от 2017 година след номинация от президента Тръмп. Определена като блестящ ум и страстен юрист, с редица признания като преподавател по право. Живее в Индиана, майка на 7 деца, 2 от които осиновени от Хаити. Тя е отдадена католичка, която според медийни публикации вярва, че животът започва в момента на зачатието. Това според привържениците на забраната на абортите я прави идеалният съдия за отмяна на легализирането на абортите от 1973 година. Доказала е подкрепата си за имиграционната политика на президента Тръмп, привърженик на либерални условия за притежание на оръжие. Републиканците се готвят да действат свръхскоростно, за да успеят да изберат съдия Барет преди президентския вот. Това става пред смаяните погледи на демократите, които нямат инструмент да спрат процеса. Номинацията се одобрява от Сената, където републиканците имат мнозинство от 6 гласа. Целта на демократите обаче е да предадат достатъчно ясно на избирателите посланието, че Тръмп бърза, за да си осигури възможност с помощта на съдия Барет да бъде отменен закона от 2010 година, станал известен като Обамакер. И така да им дадат причина да гласуват срещу Тръмп на 3 ноември. Защото ако това се случи и то по време на пандемия, 20 милиона американци ще изгубят здравните си застраховки. Но в ръцете на деветимата магистрати от Върховния съд е възможно да се окаже и още по-съдбовно решение. Кой ще е победителят от изборите? Подобен развой вече се е случвал, макар и само веднъж в американската история. През 2000-та година при надпреварата между Ал Гор и Джордж Буш младши. От Солун започна 5-дневната европейска обиколка на американския държавен секретар Помпео. Днес той се срещна с гръцкия си колега, а утре ще разговаря с гръцкия премиер Кириакос Мицотакис. Второто посещение на Помпео в Гърция за тази година се случва на фона на периодично напрежение в източното Средиземноморие. Това ще бъде и главна тема на разговорите по време на визитата му в южната ни съседка. И сега един пример за това напрежение от живота на обикновените хора. Това видео, заснето с любителска камера от гръцки рибари в морето, беше разпространено във Фейсбук от медията Greek Reporter. На записа ясно се вижда как лодките на турската брегова охрана засичат тази на гръцки рибари и дори има опасност да унищожат тяхното риболовно оборудване. Чуват се подвиквания на турски и гръцки, които са далеч от любезността.
Далеч по-приветлив е този робот-куче, който се разхожда свободно в сградата на университета във френският град Нанси и отговаря на името Скар. Той не е създаден просто за да предизвиква усмивки, а за да извършва дейности на места, които са твърде опасни за хората. Ива Стойкова разказва. Когато наука и технологии, университети и индустрия си подадат ръка, от сътрудничеството им може да се появи нещо едновременно симпатично и полезно. Куче-робот, което може да изпълнява опасни мисии. Работим с обществени и частни организации за разработването на приложения на този робот, така че той да може да действа автономно и да замени човешката дейност на трудни места. Експериментът е единствен по рода си във Франция. Разработката е част от обучението на бъдещите инженери в университета по минно дело в Нанси. Безкрайните възможности за надграждане на програмите и алгоритмите на изкуствения интелект чертаят нови хоризонти пред роботиката. А защо роботът прилича на куче? Кучето е най-добрият приятел на човека. Освен това, лично аз съм убеден, че заради четирите си крака най-малкото може да се движи по неравни терени. Хуманоидният робот също работи добре, но мобилността му е ограничена. За сега роботът е управляван дистанционно от оператор, но може да изпълнява напълно самостоятелно сложни задачи, както на повърхността, така и под земята. Идеята е роботът куче да помага в дейности като получаване на информация за отдалечени обекти, телеметрия, отчитане на газ и радиоактивност. И най-важното – да работи под земята или в индустриални производства, където осигуряването на човешки достъп е сложно. Казано по-просто – да може, например, да сканира скала и да анализира състоянието й. Това беше всичко за днес. Можете да ни гледате и на сайта на БНТ, както и във Фейсбук на страницата на предаването. С това ви казвам довиждане. Останете с България в 60 минути и Мариана Векилска, която ще ви покаже какви мерки взимат училищата в Пловдив, за да осигурят на децата безопасно хранене по време на COVID-епидемията. Довиждане до утре!